дясна белобразна ръкопатка, тук хващам на ребрената част и държам гърда в ъгъла. Трябва да чупим фигурата, държим диви обратно. Ръцете са стегни от тялото. Скръповолното долу, задължително търса за ключови пасажи. Само по този начин се ангажират всички вълка вътре в сърцето. Издишваш. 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 Пускам до 50 градуса на предвишниците и вишниците. И позволявам на ръцете да се качат на ръцете. Thank you.